Отборът на Пирин направи тренировка на осветление на стадион Христо Ботев преди матч от 12-я кръг на първа професионална лига срещу ЦСК в София. Орлетата играят в неделя от 20 часа на стадион Българска армия. Под въпрос за срещата продължава да е Александър Башлиев, а ирландеца Конър Хендерсън със сигурност ще пропусне матча. В състава обаче се очаква да се завърнат Аймен Суда, Тони Костадинов и Димитър Благов, които пропуснаха мача срещу Дуна в Русе заради наказания. В мача с ЦСК ще игра и Радослав Кирилов, който е възстановен от контузия. Все още не е ясно дали някой от юношите, които играха срещу Дунав, ще попадне в състава и за мача в София.